Как да го промените? Първо, разговор между родителите, но не пред детето, насаме, спокойно. Задайте си въпроса. Какви са нашите общи правила? Не идеални, просто ясни. Второ, минимален набор от правила. Не ви трябват 20 правила. Достатъчни са от 3 до 5. Например, говорим уважително, не удряме, прибираме играчките, имаме час за сън. Когато правилата са малко, се спазват повече. Трето, единна позиция пред детето. Ако партньорът ти е поставил граница, не я отменяй пред детето. Дори да не си съгласен, обсъдете го по-късно, насаме, но пред детето сте екип. Разпределение на роли. Единият може да е по-структурен, другият по-емоционален. Това е сила, не слабост, но само ако не се подкопавате взаимно. Пето. Рисет разговор с детето. Седнете заедно. Кажете нещо просто като «Мама и тате понякога мислим различно, но имаме общи правила, защото те обичаме». Това създава сигурност. Детето няма нужда от перфектни родители, а от родители, които са екип, които може да са различни, но стоят заедно. Заключение: запомни това. Различията между родителите не са проблем. Проблем е, когато детето остава без яснота. Уважението се изгражда, когато има ясни граници, последователност, връзка и единство.